Здравейте, приятели на Бойни новини, с вас Ян Гърков и Мартин Стоичков. Добре дошли в новата серия, хора. Започваме с Мартин. Сирил Гейн и победата му над Волков тази събота. Това беше главното събитие на UFC. Тежка категория, добро представяне, успя да го надиграе в всичките рундове и измъкна съдийското решение. Като цяло той доста бързо му се разви кариерата на него. Преди една година почнахме така да чуваме за него, а вече е най-отгоре на категорията. Той реално има 8 поредни победи в 8 победи и 0 загуби в ММА. В UFC, доколкото видях, има 6 победи, нали така? Да. Което е доста впечатляващо. Мисля, че сега след матча с Волков вече е 9 победи. 9 победи? Добре. Което си е доста впечатляващо, между другото, за него. И не случайно, нали, сега го пускат с Дерек Луис. Да, за титла дори. Временната титла, което малко изненада менеджерите на Франсис Гану. Да, не са доволни въобще от този факт, че защото Енгано тък му взе титлата, минали са няколко месеца и той е казал, че ще е готов да се бие през септември, защото иска да обърне малко внимание на семейството си. И сега изведнъж обявяват, че другия месец в родния град на Дерек Луис ще се бият за интрам титлата на тежка категория. И менеджера на Енгано каза, че е шокиран от този факт. И Дана Уайт побърза, нали, да му отговори, че той е пълно лайно и... Както винаги. И всичко е било обяснено как ще се случи, ако не приемат матч през август. И предложи на Франсис Енгано да си търси по-добри менеджери. И след това самия менеджер на Франсис написа дълго съобщение в социалните мрежи, как нали, е уважавал Дана Уайт през цялото време и са били в добри отношения и някакви такива неща, и че просто за него това не е нормално постоянно да се раздават титли наляво надясно. И много от MMA комюнитито са съгласни, че това е откачено. Дана Уайт просто, за да дигне pay-per-view-тата, обича да раздава титли. Някакси наистина няма чак толкова голям смисъл в тези титли. Окей, примерно сега, нали, може да ги пусне да се сбият. Дерек Луис и Сирил Гейн, нали, можеше да ги пусне просто да се сбият и реално да уреди матч между Франсис Гану и Джон Джонс. Който, нали, щеше да има много по-голям смисъл. Да, но Джон Джонс мисля, че чак в края на годината каза, че ще може да се включи. Добре, и от сега какво мислиш, че ще дадат на Франсис? Защото по принцип аз други по-добри в тази категория не виждам, които могат да се бият с него. Освен Джон Джонс. Може би Джон Джонс. Доколкото аз помня, Джон Джонс каза, че му трябва време, нали, за да качи килограмите, да влезне във форма, защото сега обръща внимание на щангите повече. После трябва да обърне внимание на самия бой, но интересно ми е да видя кой ще вземе, нали, тази интрам титла. Със сигурност никой от двамата няма да се бие на следващия месец веднага. 100%, поне до ноември няма да се бият. Да, и ако Джон Джонс не е готов през септември, Енгано ще си изчака или да се бие с някой от тях двамата, или с Джон Джонс. Но като цяло и двете са добри възможности. Да, но жалко е, ако по принцип не го сбият с Джон Джонс, защото Франсис наистина ще му се наложи да чака доста дълго време. Да, да се бие. И той е човека, който е възможно да спре Джон Джонс. Да. Защото тази сила, която има, не сме я виждали в никой друг боец. И Джон Джонс не е такъв, който, нали, да не може да не поема удари. Той доста често си поема удари, така че наистина ще е доста интересно да видим двамата как ще се противопоставят един на друг. Да, аз предпочитам този матч. И аз определено. Добре, да се надяваме, нали, че ще направят нещо голямо. По принцип от UFC сме свикнали да правят някакви такива неща и в последствие, нали, да правят нещо голямо. Така че не е нали, изключено да отписваме UFC и Дана Уайт, нали. Все пак нека да видим следващите седмици какво ще се случи. Сега има една топла новина на Шон Омайли, опонента Смолка се е контузил и ще трябва да му търсят друг
опонент. Дано да му намерят някакъв такъв подходящ опонент, който да си го бие. Защото че е гадно, примерно, Шуга да загуби така, защото той доста се подготвя като цяло, нали, за тази среща. Има доста големи амбиции за титлата. И ще е добре, нали, да си продължи възхода и вече лека по лека да си влезне там в... Той е извън топ 10 ли? Да, и проблема е сега, ако му пуснат някой от топ 10. Нали, той няма да върне предизвикателството, защото това ще го качи по-нагоре. Но в топ 10 са само убийци. Въпросът е дали е готов. Да. Ами, мисля, че е готов. И даже той сигурно се радва, че Смолка е отпаднал и може да му пуснат някой от дори топ 5. Защото са го правили това UFC. Дали някой ще се съгласи от топ 5 да се бие срещу Шуга? Защото сме свикнали пък и да гледаме как такива бойци, които са от топ 5, не искат да се бият срещу бойци, които са извън топ 10. Да, възможно е никой да не се съгласи и въобще и да няма бой. Защото пък тия, които са под Шуга, знаят, че той е доста тегъв. И без подготовка няма да искат да излизат срещу него, защото те знаят, че неговата подготовка е изпипана до последния детайл. Да, те си знаят, че той си е топ боец, смисъл. Да, той наистина го прави на най-високото ниво, следи си абсолютно всичко, работи всеки ден и винаги е подготвен. Да видим, пак ще изчакаме до другата седмица и так му ще коментираме и Конър, да. Тази седмица няма да го коментираме, ще изчакаме, нали, да дойде по-близко Гала вечерта и тогава вече ще коментираме Дъстин и Конър. Малко да се дигне настроението. Да направим предикшени. Да, ще е интересно. Така, има една интересна новина. Майкъл Биспинг е бил на почивка през уикенда и е правил видео на някаква улица и излезнал някакъв пич и му е казал: тук не можеш да снимаш, и го е ударил в лицето. И Майкъл толкова лек е бил удара, че е започнал да се смее и не е налетял и беше писал в социалните мрежи, че е доста писвал последно време. И това е добър пример за това общество, защото повечето бойци, като стане нещо такова, направо правят нокаути по улиците, арестуват ги полиции, някакви такива, доста така, нали, постъпка на пораснал човек и това. Той точно това каза, че един вид е станал зрял. Да. Доста зрял. Да. Точно така го беше написал. Това е... то другия знаел ли, че това е Биспинг? Не, той каза, че никакъв шанс да е знаел. И постна някаква рандом снимка на пича и написа: ако някой го познава, да му каже, че удря като кучка. Святе човек. Той колко удари понася човек, смисъл, и преди да е, сега не. Сега е пенсионер. Да, но преди колко удари е понасял всяка тренировка, толкова битки е направил. Той и страйкър. Дори някой по-такъв, примерно като мен, да го удари, пак ще засмях се. То може би точно такъв е бил човека. Той е с една голяма глава, Биспинг, така, и голям мъж е като цяло. Той играе на 84, сваля от 90 и нещо. Да. И е огромен. Трудно си е да го нокаутираш определено. Той реално, като Рокхолд стана шампион на тази категория, аз не знаех кой ще го бие и въобще не вярвах, че Биспинг има някакъв шанс срещу него, обаче той успя да го намери с една дясно коше и взе титлата тогава. Да, интересна кариера Биспинг има, 30 победи има и 9 загуби. И завърнаха GSP срещу него. И GSP нокаутира. Да, доста интересен мач обаче беше с... Да, и са направили и добри пари като цяло. Добре. Мисля, че това беше за ММА. Този път нямаме толкова много за ММА и сега ще поговорим малко за бокс. Танк Дейвис с победа над Мари Бариус. Да, доста така очакван двубой беше това нещо. Като цяло Танк лично на мен е може би най-любимия боксер от малките, които са в днешно време. Да, в днешно време. Наистина той реално от 130 се качи на 140 паунда, което беше с две категории нагоре. Всеки се чудеше за какво го прави, много от специалистите казваха, че е прекалено малък за тази категория все още и му трябва малко време един вид да израсне още като боксер, за да си поставя такива големи предизвикателства. Да. Но виждаме, че той си ги обори брутално.
В смисъл нокаутира човек, който наистина изглежда доста по-голям от него и на всичкото отгоре и добър боксер. Той е в топ 3 на 140 паунда. Така че Евола на Танка супер добре се представи, взе титла там и сега вече има доста опции. Да, доста опции има пред него. 130, 135, 140 може да се бие, наистина може да си прави каквото си поиска от тук нататък. А и той му се носи слава, че доста пари успява да изкарва от бокс. В смисъл, той работи с Мейуедър и със сигурност преговарят за високи хонорари и така нататък. И му градат кариерата стъпка по стъпка. Да, аз мисля, че той ще подобри рекорда на Флойд в един момент. Нали, може би ще направи някоя загуба, възможно е, но мисля, че ще мине границата от 50 победи. И ще има доста така голям импакт върху бокса като цяло. Да, мисля, че ще може да стане един от най-добрите. Да, и ще стане и такава личност, където сигурно ще говори насам натам. Ще дава надежда на някакви млади спортисти и така нататък. Те още от сега го правят, смисъл, те са толкова влиятелни. Те са вече известни доста. Ще е много интересно, нали, преди това с теб си говорихме да ги избият с Дейвид Хейни, който също от много малък е отишъл при Флойд Мейуедър, но любимеца на Флойд като цяло е Танк. Да, Танк Дейвис му е любимец, той нали, казва, че и за Дейвид Хейни, че, нали, че един вид не може да ги раздели. Обаче разликата е там, че самият Флойд е измъкнал от нищетата Танк. Докато бащата на Дейвид Хейни е завел нали, Дейвид Хейни при Флойд, когато е бил малък. Да, така че това е разликата. На мен ще ми е интересно да видя такъв двубой, въпреки че в момента знам, че Танк ще го победи със сигурност. Да, и аз бих гледал Танка да се бие с свой съотборник, това ще е интересно. И двамата възпитаници, нали, на школата на Мейуедър, която е една от най-добрите в щатите. Да, в смисъл да. Доста са, те там по принцип правят супер много спаринги, всякакви супер интересни спаринги вътре правят. И не знаеш кой ще играеш. Те са примерно, защото там нали, те са такова някакво негърско комюнити вътре и примерно преди матча с Марио, брата на Танк, който по принцип въобще не е боксер, го пуснаха да се бие с някакъв друг там, къде си имат биф. И човек много се смяха там, снимаха ги с телефона, тония другия за малко да нокаутира брата на Танк, и ги разцепиха от базик. И там между другото Дейвид Хейни също прави много спаринги с най-различни такива професионални боксери, които дори аз не съм ги чувал. И примерно в джима на Флойд Мейуедър има такова правило, един вид, ако имате някакъв биф, пускат ви на ринга и се боксирате докато единия не приключи другия. И там са ставали свидетели примерно на някакви спаринги, които са по 20 рунда човек. Докато буквално не се изкъртат. Дори имаше един ирландец, който предизвика Джейк Пол на такъв спаринг в този джим. Защото Джейк беше говорил някакви тъпоти за този ирландец, също. Да. И он я го предизвика, обаче Джейк не прие самото предизвикателство. Може би за добро. 100% смисъл. То там не е за... Да ти блъскат главата 20 рунда. За без пари. Без дори да ти платят. Лома с победа над, малко ми е трудно да произнеса това име, Масайоши Накатами. Ти гледа ли матч? Не. Не си го гледал? Не може да. Доста така агресивно се завърна Лома. Още по принцип нали знаем за Лома, че в първите няколко рунда такъв сканира противника. Този път въобще не беше така и още от началото започна иска да се докаже. Да, въобще не беше това нали, случая. Доста добре си проведе срещата, като цяло видяхме дори подобрен Ломаченко. Нищо общо с последния матч, нали, с Теофимо Лопес, нали, нищо общо. И заслужено си победи нали, направи си нокаута и сега ще видим, наистина ще е интересно да видим какво следва за Ломаченко, защото бяха попитали в едно интервю бащата на Теофимо какво мисли за евентуален реванш с Лома и той каза, че по принцип той е за, но не контролира сина му, нали, сина му решава какво ще прави от тук нататък.
и каза, че по принцип е впечатлен от победата на Ломаченко. Той беше на самата среща, между другото. Да, каза, че е доста впечатлен и каза, че доста харесва Ломаченко, но каза, че сина му дори може да нокаутира Ломаченко в следващия матч. В реванш. Да, защото просто е такъв боксер, който като разбере даден стил, след това е много трудно да го изненадаш с нещо. Да, Ломаченко знае как, нали, да изкара някакви нови оръжия и да покаже по-добра версия на себе си. Гледах хайлайт от матча и видях, че един нокаут не са му дали. Той ме пичага такъв: не, няма нокаут, няма нокдаун. Не му дадоха нокдаун и за един друг нокдаун се опита се едно да излъже, че не е имало, а то си имаше. Да, имаше си. Да, не знам, явно в бокса е нормално това, да лъжеш, че не бе, нищо ми няма, той ме бутна. Да, има го това доста, по принцип. Доста нокдауни може да си спестиш така, защото един нокдаун да има, променя доста скор картата. По принцип да, доста се променя само. Това реално може да промени абсолютно целият матч. Да, и видях, че Ломаченко този път не се движеше толкова такъв да опитва да избягва ударя, вървеше напред с крушета и се опитваше просто да приключи матча. Да, това между другото подобен стил видяхме след миналата му загуба. Отново се завърна по точно е такъв начин. По-агресивно. Да, по-агресивно, просто търсеше, нали, нокаут, нещо зрелищно, за да може хората да говорят и реално, нали, защото можеш да победиш по един начин и по друг начин, но когато победиш по такъв начин, вече наистина може да има някакви разговори за реванши и така нататък. Да, защото прави зрелище и хората говорят повече. Да, точно. За Теофимо срещу Камбосо Джуниор. Казва, че може, нали, този матч по принцип трябва да се случи, но не е абсолютно сигурно, че ще се случи. С Теофимо ли? Да. Не, той вече... вече си е... Да, той вече е организиран, предстои да се случи. По принцип Камбоса е такъв претендент номер 1 по версията на WBC. Но той е на първо място и той затова, нали, Теофимо иска с него да се бие и реално да си почине, нали, един вид след Ломаченко. Защото не е лесно да се подготвиш срещу Ломаченко. Да, сигурно. И то на тия години. Какво мислиш за Камбосо? То Камбосо по принцип е доста добър. Той е бил в лагера на Мани Пакио. За няколко мача му е бил спаринг партньор. Да, и оттам доста така е надградил, нали, над скиловете си. Харесва ми, смисъл, като го гледаш, е така, един човек ако го гледа, просто е така, ще си каже, то пич е брутален, мега здрав и така нататък, обаче, нали, като поразбираш малко вече повече от бокс, просто аз не виждам как Теофимо няма да го нокаутира дори. Ще го нокаутира. Значи ми е интересно да гледам. Да, поне аз така си мисля, нали, сега да не съм толкова, нали, сигурен в това нещо, но... И двамата имат готини имена, между другото. Теофимо Лопес и Камбосо. Да. World Champ име. Да, и двамата заслужават да победат. То на това ниво вече то просто няма какво да стане. В смисъл, те са на някакво друго ниво и там примерно винаги си проличава, ако някой е много по-добър от другия или са равностойни. Ако е много по-добър, за 3-4 рунда го приключва и то без много напрежение, без никакви аркади, без никакви такива. Като цяло в бокса доста по-предвидими са мачовете, отколкото се ММА. Да, не, така е, абсолютно. Защото няма колена, няма лакти, няма борба, няма контузии, толкова бъркане в очите няма. Просто отиваш и се боксираш и по-добрият боксер повечето пъти печели. Трудно е да излъжеш и да си по-слабия. Нали, както Теофимо Лопес срещу Ломаченко, много казваха, че Ломаченко е по-добрия, въпреки че Теофимо го победи. Да, това беше, може би, така доста... един от мачовете, в които имаше изненада. Обаче, да, прав си наистина за това нещо. Ако си по-добрия боксер, много трудно да загубиш човек. Ето, примерно, дори, нали, Танк Дейвис, 2 категории се качи, супер по-малък е от другия, обаче просто има повече скилове. И който е по-добрия боксер, той побеждава. Същото и Логан Пол. Да. За Танка, той в 11-я рунд чак го приключва, но е направил доста нокдауни. Да, преди това имаше доста нокдауни, но като цяло, нали, специалистите казваха, че самият матч се е движил много близко.
Не се е знаел кой ще спечели, ако нали, бяха завършили с съдийско решение. Просто го е натиснал накрая и е успял. Имал е успех. Да, но все пак, нали, смисъл да дадем кредит на Танка, той реално това му е първи такъв матч, в който се качва на 140, така че следващия път най-вероятно ще бъде доста по-подготвен. Да, със сигурност. А и силата му се качва по този начин, като е в по-горната категория. Защото е по-тежък. Да. А той се слави с силни нокаутиращи удари. Бързи. Бързи, да, много бърз човек и точен и тайминг. Много ме кеф човек. Много е добър. Добре. Ами, това е. Това е, нали? Да. Добре, хора, това е от нас. Гледайте ни другия път, защото ще даваме предикшени за картата, в която ще се бие Конор Макгрегор с Дъстин. Да, дори може тук. Искаш ли между другото другия път някакси да вземем нещо и да заложим? Ай тук. Да. Добре, ще помислим на това сега и направо за другия път ще вземем и ще заложим на някои мачове, които ни се сторят интересни. Марта, ти нещо да допълниш? Ами, ще измислиме нещо по-интересно, така да го разчупиме, защото това е голямо събитие и ще е интересно да си сложим предикшените, да го направим малко по-забавно, така да се полафим малко по-дълго време за тия неща. Ще го направим. Добре, хора, това беше от нас. До следващия път. Чао.